И здравейте хора! В първото видео на Clash of Clans България. Да, Clash of Clans от България, да, точно. Това е моето село в крайна сметка. Да, ръж съм. Да го пишете в коментарите, ако изобщо ще има коментари. Но да, малко съм зле и затова сега започвам да си апгрейдвам всичко. Оградата, мисля, че съм си я започнал. Събирам пари, за да си апгрейдвам, да си направя поне черен кристал. Поне това. И се надявам. Така, нямам клан. Да. Което е жалко. Мога да си го направя на пети, супер. Бавария Кига ми е, само на четвърти, което е зле. Войниците в крайна сметка са горе-долу добре. Пуснах пеката, защото крайно време беше да я пусна. И тези бейби дракончета са слаби. 3 милиона апгрейд и не са много полезни. В крайна сметка. Да. Великаните траги направя на пети задължително. И така, в този канал сега какво ще намерите? Ще намерите Clash of Clans, да, точно, само Clash of Clans. И ще има стратегии, бази, които трябва да направите, защото имам още няколко профила и ще покажа, които не са реш. Да, този специален реш. И какво още може да видите в този канал? Идеи за бази, нали, както казах, стратегии, неща, които не знаете, точно може и да не знаете за Clash of Clans, така че не ги знаете. Едно нещо, което трябва да направя задължително е да си апгрейдна сторейджа. Задължително. Няма как без него. Ама задължително трябва да го направя. Премачках си пръсте. Добре, както и да е. Бараката на четвърти бива. Нямам никакви апгрейди по тези, защото са ми много скъпи голем на втория 60 000 Dark Elixir. Аз сега събирам да си го направя на пети този валерен, за да може да направим нещо. Отиваме тук и сега ще видиме какво се опитвахме да направим. Значи, те пусна един Хограйдър, да. Сега тук пуска два заметръса, които да ми насерат оградите и струва всички. Да, ти умно, доста умно. Сега ще си пробия с никакви грижи. Пуска уизарди така да допълват. Сега ще пусне пека на трети, който идва да почиства. Пусна още една от клана си, който не знам какъв е. Ще опитам да се джойна в този клан, колкото и да. Искам така, гледаме какво се случва. Така, ето, виждате, пуска хилка, за да може да и тук пуска още уизарди, като мисля, че излизат, откъде излизат, не, той си ги пуска, не се отклана. Значи, тук Бавария Кига се бори с тези уизарди отчаяно, защото те са на пети, както и моите, и го убиват без никакви грижи. Продължават, нищо не пречи, давам на 4 и просто изчистват цялото село, което не е много добре. Затова започвам да си апгрейдвам дефенса, уредата искам всички поне на 10 да са поне. Имам 2 за сега. И Archer Tower-ите трябва да ги апгрейдна, както и Air Defense ми е хипер слаб, само 4, нали? Това е хипер слабо, няма свободни билдери. Всичко се строи нещо, мините трябва да си ги подобря, защото са ми много зле. Колектори, такива неща, атакувам с арчери на пети, защото така правя, когато няма много ресурс като елексир, за да си направя хубавата армия, която ми съдържа пека, уизарди и голем, което е доста добре. Уизард на пети, което си е много добре. Един уизард 170 демидж и 156 живот, което е малко. 3500 елексир и вземат само 4 място, което е добре. 4 спейс вземат. И това беше хора от този епизод. Надявам се да ви харесва. Това е трейлър на канала и лайкнете за още